Цар Симеон. Безумна зора ломеше светли стрели над Преслав и будеха се властно в басетни мрачени кулите на Преславския дворец. Прозирни сенки сплитаха тъмен балдахин около базиликата на цар Борис Михаила. Изтърчеше високата звънарница на църквата като страж, облегнат на своя побит меч, и чакаше слънцето да му отговори събранен звън. А по-големата преславка площад бегаха плъзгаво светли коба. В сградата на Държавния съвет червен факел диреше залутано негово из горница в горница. Та светлината кърваво играеше през прозорците и хвърляше по камъните на тъмната стъкда зловещи закани. И мълчеше целият град, заспал своя предутрен сън, спеше, пазен от високите стени на крепостта, от стръмните камени бойници и от високите кули, надвъсени над крепостния ров. Ала широките дъбови порти, оковани с мед, беха цели разтворени и от града се провличаше зад стените дълга верига хора, облечени в железо. И край престолния град, дето се протегаше като прасна лента дълъг път към Тракия, войски се тълпеха. Под белите лъци на зорницата се клатиха копия, накитени са пъстри знаменца, дрънцеха цилични колесници, коне цвилеха под тежка броня, факли неравно пръскаха светлик, та са бледа руменина, багреха загрижени лица на стари войводи. На бой тръгваше цар Симеон, на бой са румеи. Връщаха се подранили селяци от пазар. Минаваха край града и гледаха раздвижените бранни тълпи. Ала не чудеше се вече никой. Редко минаваше година без бран. Знаеха всички царя. Във боя роден да живее и във бран е откърмен. Още от деня, кога пое държавата на брата си Властимира, бой след бой пропъстриха буйното му царуване. Въбраният семет минаваше всека година от живота му, ала не отпадна властна десница, не дотегна и меч. Та при всека нова бран отнемаше къс по къс земя от съсъди и всяка година от нови хора приемаше дан и дарове. Изсепнаха се надалек вражи племена и страхливо зашъпнаха името на българския цар. Та жадуваше всеки да живее възговор с народа му. Еднички румейни зачитаха царя на българите, че само един цар на земята имал – византийският Базилевс, за двама немало место. Та се бе заканил отколе цар Симеон да сплаши румеи и да ги подчини под българско иго. Настъпваше страшния ден и румеи, па и българи съзираха това, че знамения небесни цела година сочеха на царе, вожди и народ кървава личба и плашеха се всички. И огради пурпурен кръст слънцето и цели три месеца стоя като Божи пръст, насочен кърваво към земята. И страхотни звезди са дълги кървави опашки, като извити мечове пореха небето. А народ и боляри виждаха в облаците знамение, змей са орел да се бори. И шепнеха всички. Царство ще рухне, но кое?
Преслав ли ще се срине или Бизанс ще падне победена? И боеха се всички, от старец до дете. Избъдна се на край кръвава небесна закана. Отвори цар Симеон бран на Ромей. И са пълчиста безцветни потегли, да настъпи в ромейска земя. А Ромей възидоха това, но войските на Роман Лекапена беха пръснати да тусят метежи в анатолските области и също цар Симеона не смееше да поведе вожд бранници. А чу се, че настъпват българи към Бизанс. Изплаше се целият град. Изтълпи се по все църкви и обители народ да възнася молитви към света Богородица Елеуса и към Господа Пантократор. И дигнаха се протежни лити с чудотворни икони, носени от по 12 схемници на дълги копия, а пред църковните иконостаси осъмваха и ноци въцетине молитви и псалми. Дано спази Бог от напаст и плен цел народ, и по цел град кънтеше сред нощ хлипащият вик, отправен до Бога. Кирие Елейсона! Кирие Елейсона! Изтреснаха се граждани, боляри и духовници. За грех идеше в казан Божия напаст, за грех отплата и за вина възмезди. И подари купленарският сняв на църквата Света София 10 ката епископски одежди от пурпурен плат, работен ватир от майстор сириец. А одеждите беха везани ръчително с образ от пъстра свила и накитени беха с трамеи от злато и сребро. И по кръстовете на омофора блестеха скъпоценни камъни. А златарският еснаф прати по море в обител на Атос 40 дарохранилници от слонова кост, по които бе изрезано сатънко длъце житието на света царица Хелени. И те беха украсени с рубини, алмази и бисерен прах. А златна мрежа ги окръжваше като лъци, и по нея се виждаха звездите на зодиака небесен, направени от скъпи камъни. Опасен от мълбата за български напад срещу престолния град, препозитът на свещения богохраним дворец подари на все обители край Бизанс по един златен надпрестолен кръст, окитен с тънки плетеници от бисер. И тези плетеници очертаваха думите на Господната молитва. А всеки кръст струваше 800 хиперпера или 400 венециански дуката. Па и всеки бил прост или зналец, бедняк или имотник, даваше кому колкото стигне ръка за обители и църкви, защото се сещаше на паста близо до градските стени. И разкаяше всеки за безчисли грехове, и падаха хората на колене по улиците, край църковните огради и пред параклисите да се молят. Топеше се мало и големо подир монаси чудотворци, да слуша прорицания и да пита за отчаста на свещения град. А цар Симеон настъпваше, ала никъде ни с македонски теми не срещна отпор. Пълчистата на Базилевса беха отвъд старата граница, дето пазиха дръма към престолния град. Затова, щом премина границата Симеона, ромеите се опреха. Мила им бе златна Бизанс, за родна земя се готвиха да леят кръв. А силни беха ромейските пълчиста. Виде Симеон силни като никога.
Сидрия на Долци са тежки скидове стоеха като стена и не пропускаха мъж да мине. Пънинци от Сирия бдеха като сковани на конете и протегаха дълги мазраци, за да запазят земята на своя цар. И безчисли беха румейските войски, откупени със злато от си племена. Левенти северняци, облечени в пъстри кожи, разкластаха широки мечове. А до тех диви, злоки варяги, летеха с двуостри брадви в ръце. И тежки таври, облечени в железо, носиха мечове в две ръце. Един къс, един дълъг. Кробати, яхнали за тех сиви коне, насочваха на зъбени маздраци и въртеха боздогани, а древяни, полуголи, обути в сандали, клатиха в ръце стрели, напоени са отрова и медни примки, които бръмчат, кога ги фърлиш, вият се в широки кръгове и впринцват коне и ездачи. Едри фини, дошли от горна Волга, снажни, са трескав, болен поглед, покрити с меча кожа, разтръсваха на раменете си тежки броня. Те държаха тризъбец в десница, бронувана до рамото, а бронята свършваше с метна ябълка, привързана под мишницата, изкачена с железен пояс на кръста. Те припускаха диви, алчни коне и пощада не знаеха. А в левото крило на войските опъваха тежки лъкове чуди от Естония, клатещи се на дребни яки кончета и високи ромаи от островите, бързоноги, упорити и лукави, се месиха в безчислите тълпи от смесена войска, откупена са пари и дар. И всички до един напираха напред. А в стръмната буря на вихрения напад гърмеха кожени тъпани, накитени са луновидни дрънкала от мед, по които железната ябълка буци като мълния. И сребърни зърни ревеха, та цепеха тежкия въздух. Двугърли свирки от волски рок съскаха като настръхнали змии. Дрънкаха големи китари с жили от зебра. Гърмеха медни дискове, бесно удрени един от друг. И диво цвилеха сплашени коне, мъскани до кръв са остро върхи махмузи от сребро. И в бурята на бранта се сплитаха гръмове, писъци и бесни викове на хора, които набират напред. И над широкото неравно поле закипе бран, като разгневено пъстро море от хора, решили да се избият един други го. И вихрена буря от диви звукове, рев и остра глъчка оглуши силното бранно поле. А люта бе бранта. И двете войски се срещнаха с такова настървение, че се смесиха веднага. И никой не можеше да различи свои от чужди. Планинците на цар Симеона, облечени в зверски кожи, покрити са броня по гърдите и десната ръка, са голи нозе, снажни, сурови, се познаваха по късите дебели копия, са които отфърляха на два маха дългите скидове на ромеи. И пъка остана полето на бранта. Сикаш, цел свет се бе сбрал да се бие за стените на един град. Храбрият смилел, войвода Симеонова, срещна при един наров храст Маорикия, велик хетериарх на императора, окръжен от 12 варанги с двуостри позлатени секири. А византиницът летеше срещу му като побеснел и смогна да го халоса с копие по темето.
и сви болка ръката на вожда. Ала във очите му светна кървав пламък и той мъж на кон повърна десница да прониза самаджрак гърдите на ромееца толкова стремително, че съмъка изтегли маждрака, за да го внижа пак. И внизе втори път в гърдите му маждрака и събесно разклащане на китката му разсипа златната броня. И смъкна го от седлото, па остави острата половина от щупения маждрак, съвръх впит в гръбнака му. Ала в този миг налетеха с милица варанги, да го заобиколиха и лъснаха като молния край него златни брадви. Но войводата прониза самец двама, изпука неколко глави с преломения мазрак. И после го понесе изново бранната буря, да не помнеше за кого се бие и къде върви. Само когато съзре, че по гърдите му тече широка лента кръв, разбра, че е ранен в главата. И остра болка сви жилите му, ръцете му изтърваха оръжието, а болна умора се плъзна по снагата му. И пред очите му заигра на тъмни кръгове картината на лютия бой. А после виде непознати мъже край себе си. Едно копие го мласна по рамото и див глас изрева на чуст език нещо. И след това войводата се люшна. Единият му крак остана в стремето и сплашеният жребец повлече своя ездец. А Габриил, болярин и вожд на тежката българска конница, срещна галски войвода с многобройна дружина, засилена да пронижда българските редове, та да изсече пехотинците. И привика Габриил своите, да полетеха срещу снажния барбарин. И сам Габриил го устрема на боя с див замах, вреза меч в шлема на врага. После напрегна ръка, изви меч и откъсна шлема му с върха на меча. Под разнезаните сребърни плочи зееше кървавата черепна кост, пробита от тежкия меч. Ала в този миг галът бе замахнал, та мечът му сложи кървава бразда по левата ръка на войводата. Но не свърши се. Габриел спусна и нечакано меча си върху черепа на гала, да разцепи главата му на две и са кървав мозък изпръска и кон и броня. И галите побегнаха. А цар Симеон следеше от една височина вървежа на боя. Но смесиха се скоро българи с ромеи, та нищо не се различаваше. Побеснели коне дигаха прах, ранени бранници падаха от седлата, дрънчеше разкъсана броня, звънтеха мечове, степени един в друг, и цялото бранно поле се изгуби в буря от стремителни движения на врагове и свой. И царят въседна кон, да се понесе напред, а разбраха враговете, че самин царят иде, да го срещнаха отдалеко са насочени копия. Млад арменец, пъргав и сух, метна меч по него. Ала царът изви кон, то желязото падне и се вбива земята. И после само завърте меч да го фрасне. Ала хитър бе арменецът, изви се назад и легна цел на коня. И вписа мечът в медната броня, що пазеше главата на пъстрия кон. И разклати цар Симеона с ловка ръка тежкия меч,
ала не можа да го измъкне. Медната китка бе разцепена и мечът бе затънал във черепната кост. И пот изби целото на царя. А младежът изтегли втори път меч, да го завърти, да замери Симеона. Ала силно бе движението. Та във мига конят не можа да понесе болката в разцепения лоба. Тръсна конника, повлече го и от болка заби глава в земята с бесно цвилене. А Симеон се огледа и виде се самин сред бранното поле. Отлетели беха напред българите, а враговете се спасяваха с бег към престолния град. И спре царят самин сред труповете, да обгледа земята, дето бе станал лютият бой. И сечена бе редката гора. Само голи стълба сърцеха плачевно, а крехки клони лежеха почупени по земята. Кръва бе напръскала тревата и по камъните се търкаляха таври, зафърлили широки мечове. Забили дълги копия в земята, щупили криви секири, пръснали брони и шлемове по еловината, дето са ги влекли конете. А мацари, хазари и печенеги, повалени по трупове на убити коне, стениха умиращи се разбити щитове, стигащи до нозете им. Приживе, те са ги гордо дигали на рамене и мислили са, че смъртта не ще ги пробие. Похупени по лицето, гърчаха се катафрактари, покрити са броне на едри парцета, сложени като керамиди едно върху друго. Железото не е устояло на ловката ръка, която са два удара на боздоган го е разнизала. А долу, дето през песъчни сипи и се сгъваше бистър поток, лежеха се позълтели лица мърдаите от Лебанон, които облизват от ръката си отрава, щом ги ранят, за да не паднат в плен. И погледна цар Симеона кървавото дело на ръката си и навъси лоба, избра вежди, а после полете са коня си напред. А на другия ден Бизанс, пъстроцветният бисер на Ромеи, виде български войски и обсъди Симеон града от североизточните двери на Анастасиевата стена, названи Бахерни, до възкрилието на Златния рог. Отнет бе пристъпът от македонските теми до града. Хората можеха да се снушават само по море. И големите палчиста на Базилевса, сбрани в Тесалско, трябваше да бъдат пренесени на кораби. А до тогава от самната половина от града не би удържала напор и би паднала в български ръце. Избра се тогава синглетът на Бизанс да поиска мир. И патриарх Николай Мистик, главен довереник на синглета, прати на Симеона дълго послание и молеше го с хитра реч зарад годините, прекарани в свещения дворец, да не взема града. И развеха се на двете кули, обвенчаващи Бахерския дворец, сребърни лентиони, знак на покорство. А от църквата Света Богородица Бахерска излезе духовенството в съмет на пита и сол. Мир искаше целият град на Ромеи, а душата на цар Симеона жадуваше бран и победа.
та Симеон не склони да приеме ни пратеници, ни дарове. Той върна посланието на патриарха без ответ. Не допусна беседа с пратениците на Синглета, а на владици и боляри каза, че е минало време за подкуп и дарове. Той сега иска само един дар – Бизанс. Във ума му стоеше още образът на кръвавия бой. Той помнеше ромейското упорство и във паметта му плачеха за мъст избитите вожди и бранници. И накипе в душата му жад за мъст на горделивия народа, който едницък му се опре, а сега, покорен и жалък, пълзи пред нозете му. Минало бе пладне, горещина пълзеше по въздуха, знае се сбираше в душата. А войските на българския цар се пръснаха за цирокия ров край стените на града. Фуриха мостове отвъд и чакаха знак да наченат бой за стените на Бизанс. А след тех конниците, наредени в щупена редица, узидаха да падне крепостта, за да влезат в града. Сбрани в бели шатри, вождите на Симеона говореха тихо за миналия бой и делеха вече вещетната прачка, която градът ще им предложи тази нощ. Само царът не бе спокоен. Пред него съскаха, разчупени в премалата на топло след пладне златните сводове на свещения дворец, тежките бойници на Буколеона, червените стълпове на хиподрома, алмазните кубета на високите престолни църкви. А далеч, зад пресни кичури зеленина, се виждаха големите царски градини, дето никога забравени моми и придворни жени от миналото се разхождаха, наметнати са прозирни мантии от тънка свила. И той сега иде да зърне отдалеко нова кътце, дето невен княз на полудив народ бе чул сложната реч на изтънчена любов. Коварна клюка, хитра преструвка и бесна мъст. А тама в тежките гранитни кули, дето варанги бдят в златна броня, за да пазят съдвойни братби на рамо жилището на своя базилевс. Там той бе узнал за пръв път колко е ширен светът и колко е дълбока душата на човека. Край водоскоците на Халкея той бе зърнал преди години Зоя Кръбонопсина, облъчена с дълга дреха от черна вълна, с теменожни ивици по ръкави и поли, везена с дребни пеперуди по градта. А косите й беха превързани с сребърна нишка, защото бе вдовица. Там бе съзрел той Зоя Кръбонопсина, отвърлената царица. И там е бе чул да оплаква своя мъж и да вини в измена своя кротък син. И виде пръв път младият княз ръката на коварството и силата на отмъстителна омраза. Николай Мистик бе направил това. Изпълни се още Симеон смътни предания за ужасите, вършени в свещения дворец. Тама, една властолюбива царица, бе пратила некога етиопски палачи да извъртят очите на сина и са острие на църковен подсвестник. А на мъжа си бе пратила скъпоценен венец, ала щом го сложил на главата си, само един ден преживял с него. Вечерта
Ужасни язви обгорили слепите му очи, струпи и покрили черепа му. В подземията на богохранимия дворец се тайно биеха мъже и жени за власт. И там бяха измислени всички родове смърт. О, там хората си пращаха отрова в златен нар. Те се убиваха с милувки и презрение. В нощта на брашно сплитане се забиваха един друг му в гръдта нож, посипан с отровен прах. И там, в този пъклен дворец, Симеона бе научил как се води държава и крепи престол с обещание, клюка, подкупа, коварство, изтезание, меч и убийство. И колко дива му се виде България под блескавите светилници на Пиршеската горница. В Магнаурската схола той виде да се тълпят знаци от цялото царство, мъже, които знаеха изтънко науката за небето, земята и човека. Те носеха големи книги, писани върху кожа, а с ръчни писци ги красеха с блескави рисунки, теглени са мини, злато, охра, зелена, индиго и киновар. Там беловаси философи тълмеха стихове на древни писатели, имените стратези разбулваха дълбоки тайни на военна сръчност и ноци четеха дълги повести за Божието откровение, явено чрез живота на светиите, а младите момчета с флейта и харфа усъждаха слуха на уморените. О, свещен граде на Константина! Като пъстра приказка се разгъваха твоите скъпи тайни пред очите на един невръстен княз. И ти скова погледа му, както вълшебника омагьосва змия. Всеки ден ти стегаше с нова верига душата ми към себе си. Ала сладка бе мъката да се чувствувам скован. Аз чух речта на жени, видех делото на царе и живех върховните замисли на чутовни песнотворци. А веднага след това преслав и България, но то мина. И то няма да се върне. Не, не, не ще се върне никога. О, дългите години направиха спомена за миналото сън. И кой ще повярва, че днес пред бахерните стои онзи, що бе роб на византинска наука и красота? И той е досел, защо? Да превзема и руши? Да руши това, що му е било най-мило некога. А вечерта стигнаха пратеници от императора, да замолиха цар Симеона да влезе със синовете си в Бахерницкия дворец. А войводите ни ръцеха да съобщат на царя, защото поглеждаха в това хитра стъпица. Но Симеон знаеше, че такъв е царският обичай на свещения дворец. И той прати синовете си, Михаила, Петра, Ивана и Бениамина. И по 12 баранги с златни секири поведоха княжеските коне, двама български войводи придружиха шествието, а кога се разтвори големата медна врата, за да ги погълне в улицата, народът извика: Ея! Ея! И след като влезоха, вратата остана разтворена широко и двете й крила се разклащаха тежко върху своите грамадни оси.
и смръча се най-сетне. Лунна нощ покри град и бранници. Слабо се белееха низ полето българските шатри, а край кладенците войници водиха коне на водопой. И там, де румунеше чудотворният кладенец на света Богородица Балхенска, във острата сенка, фърлена от покрива на църквата, един човек се мирна стъпка сновеше. Дълго дириха возите своя цар, ала не хрумна никому да го потърси там. Замислен сновеше победителят. Нещо бурно и тревожно кипеше в душата му, а нощта ставаше все по-черна. Луната падаше ниско над кръгозора и само големите прозорци на крепостните сгради мержелееха далеч, като безкрайна златна змия. А към полунощ гаснаха и те. Градът заспа. На вратата нямаше стражи, ромеите не мислеха да си противят. То е било решено от еднаш. Измама се не готвеше. Българският цар можеше да влезе, щом поиска. Ала не е мисъл за коварство, без мръцила царския лобо. Цар Симеона бе победил. И той можеше да отпразнува тържеството си, ала това тържество му изглеждаше излишно, нечакано, заслужено. Та той бе ожидал бой за стените на Бизанс, бой за всека улица, бой за всека мраморна сграда. А сега целият град му се даваше без съпротива. И той виде себе си огорчен като победител. Дарове не му се ребнеха, а града му даваха като дар. Нещо властно закипе в него. Дългите войни беха затрили спомена за дните, прекарани на младени в свещения дворец. А сега този спомена изгре ясно в ума на цар Симеона. През мирните години на Борис Михаила той се възпитаваше в Магнаурската схола. И там хитрият Николай Мистик на излизане му бе казал: дойде денът, когато ще пригърнеш жестоките мести на държавния живот. Не забравяй, княже, златният град, който ти откри очите за всека светлина. Ай дълго насетне, цар вече, той получаваше пространни послания от патриарха. И дори през жестоките дни на своето заточение, Николай Мистик го навестяваше с писма, крепеше в него мисъл за сговор с Ромей, а еднаш дори го намери в Преслав, да наново му спомни тържествения обет, даден в Бизанс на прощаване. Изпомни се още цар Симеона, нежния образ на царица Зоя Карбонопсина, която го милваше, кога бе заболел, плачеше над него като майка и го тесеше. И разкриваше му тя в тънки думи съкровената душа на Бизанса. Та в ума му растеше като златно видение образът на свещения град, основан от ангел, градът, дето Христос ще слезе некога да съди мъртъвци и живи. И грешно се веде Симеона да стане пепелище земният престол на Бога. Скъпи аксамити и дамаски ще подложат войните на своите коне да спят върху тях. Командери из ковина ще разливат от златни кърчази по улиците, злато ткана коприна ще метат под седлата си, сънозе ще тъпчат тънки изделия на майстори златари.
и на неюг селяк, свикнал само на бран, дръската ръка щерве тънки ръкописи на знатни песнотворци. Ще ломи гръб маздрак творците на хубостта. Овчарски крак ще оскверни са небрезна стъпка църквите, де цел народ е молил векове своите светци за спасение и прошка. Не сте минават вече пъстри шествия край света София. Празници света София. Празници на верата ще сглъхнат, че българин не знае как се тачи Бог. Ще пламнат във пожара обителите, дето цел народ се е крил векове от суетата, клюката и коварството на своите царе и знатници. Не сте звънтят във свещения дворец, злато ковани чехли на царици, боляри и царе, нито ще пее чуждоземци в хиподрама за славата на преминали времена. Не, не е за българи Бизанс. Край хиподрама не ще се тълпят знатни мъже и хитери, да гледат чудеса на срещност, хубост и изкуство. Това, що е било са векове печелено и кътано, за ден-два ще бъде разхитено. На цел свет бе верата Бизанса. През нея минаваше и мотът, златото и работата на все племена. А сега ще дирят друга града. Нима на българина е дадено да движи кораби и кервани, да води от племе до племе. За злато ще се издерят очите. Ще прахосат всичко и пак в страната глад ще има. Не, не е за българи Бизанса. Та българи ще разсипят всичко, знаеше царят. Братва ще реже златните леяни късове по свещения дворец, дето бе минало като пъстър сън детинството на цар Симеона. Млата ще открити скъпоцените украшения по стени, стълпове и стрехи. В царските тронове на хиподрома вожди пляска ще делят, а папиристила на Августеиона войводи коне ще прибържат. И стъгдано търговце ще стане скъпят спомен на гордия цар и опозорена ще види той местата на ранни младини. И сепна се цар Симеона, по-властно продума на себе си. Не, не, на храброст нема синор и меча никога не може воля да сломи. Ала не ръчи Симеона да го звата Барбарин и доста са мислили Ромеи, че моите браници са мецкари и насилници. Не ще дам да рухнат алмазните зъбери на свещения дворец. Градът не е поле на бран. Що ни влече в града на Константина? Проста и голема е българската душа. Не ни е до коварство и разкоша. Чужда е Бизанса на българи. Чужда нека се остане. Не, не. Свещен завет не ще затрия. Детска лъжа е негли това, ала скъпи са вси крехки лъжи на детинството. Не ще пролее Симеона кръва там, отдето е дошла на българи верата. Не, не ще даде Симеона да окалят браници неговия спомена и на меча не ще позволи да откъсне от сърцето му приказката на скъпа младина. И когато го намериха най-сетне воеводите, той навъсен изгледа смилеца, Гавриила, Токта, Еработа и другите пареца мрачно. Воеводи, защо ни е Бизанса?
Безумство щехме да извършим. Измийте си ръцете във извора на света Богородица Бахерска. И после с тежка стъпка се отдалечи, а войводите го изпроводиха с очуден поглед. И през деня синглетът излезе с младия император Константина Порфирородни и настойниците да връчат Симеону върху златен поднос ключовете на града. А царът чакаше на своя кон, за да него се тълпеха войводите. И кога шествието наближи, Симеон съзре невръстния император. Нещо се свива душата му. Той изкриви устни в огорчива усмивка. Отвърли ключовете и обърна коня си назад. А зад него стоеха още войводите. И в недоумение се питаха, защо се връща царът. И никой не разбра, що бе станало с него. Само там, в шествието на знатните, един сух човек с дълга златна мантия се възправи очудено да погледна натам, дето бе скривил царът зад своето воинство. И възсия лицето му, хитра усмивка извива тънка черта устата на този човек и очите му блеснаха злоразум. Той бе патриарх Николай Мистик. Теофил Прокажени. И седеха седемте прокажени до каменните двери на града. Кръв засъхнала обвиваше като пластеница разядени снаги. Сухо гледаха стъклязали очи и безал гърмеше зад вратите ни чистият поток на тълпата. На залиската ще слънце сетни лъчи. Гаснеха в мъгла неспокойните зъбери на Анастасиевата стена. Помръкваха кубетата на свети 12 апостоли. Тма мокреше черни кръстове по обители и църкви. А седмината прокажени седеха до каменните зидове и внизваха изсъхнал поглед в наблизащия мрак. Не мина никой да ги изцери. Те нямаше милост към изгнаници ни роб, ни велможа. Само лъжеимените знахари минаваха край тех, да емнат на глума кървавата горест на пришелците. И седеха те, седмина прокажени, пред гранитните стени, за да разказват съгноясали очи безумието и позора на света. Те ръфваха кори от хлеб, жилъв като подлога на сандала, фърлен от некой милостивец, и пиеха вода от окълцан кърчак. Зад стискаше на болел гъртан и водата миришеше на мочура, а там, зад стените, се сбираха гузни съмнища и позорните тълпи нацеваха своята черна нощна игра. Когато се събуди, тя повика рубините си да й донесят хиоска дъвка за зъби с бело вино, за да си проплакне устата. Ала не взе ни виното, ни дъвката, а разпита са пламнал взор, върнал ли се е през нощ княз Бениамина. Царицата дири тайноведица Преслав Теофиле, обича го царицата от Коле. Ех, знайно е, ала той се лъци от покоите на Остем и не скъпи тръпната снага на никоя жена. Не знае тя това, Теофиле. Та затова
despojnata godir. Исуе, не, царице, не ще се върне княз Бениамина. Не ще ти падне никога в сласните преградки магът от България. Защо се топиш по него, лъвице? Та чут ли е Бояна, жена да е ласкала? Не, царице, не ще се върне княза Бениамина. Са презбитера Еремия отидоха негде далека, на сглашени слово да говорят. О, ти не сте го видиш. А в страсти краеше в пламъка на румени бедра, покрити със златен мъх, и див позор на дница се от мъглата, насветнали в страстно безумие очи. О, дива беше царицата, когато го търсеше от горница в горница. Разплела буйни златни коси, стиснала в премала своята настръхнала гръд. Тя вървеше, секаш политаше. И триеше бедрата си едно от друго и прецещаше тъмния шемет на сливане съдественик чародеец. Ала не го намери тя и падна изново на леглото си безсилна, трепереща. И ръцете й в безумно триене доплитаха пресъхналия цар на възмечтани ласки. Ала през деня тя не смееше дори да го доближи и са очи пригръщаше синката на мага и са устни отдалека пиеше милувките на снагата му. Не, не, не ще те отесят, царице, не ще те отесят ни песните на Архилоха и на Акриона, ни подвизите на Дигениса Акритаса, ни тръпни нощи на разпътство, ни басни за милезиански девици, прегръщани от стръмни нобийци. Не, не, царице на Бизанса, ти дириш с него. О, ти само не го дириш. И кога те прегръща мъжа, ти склапяш очи да зовеш тихо княз Бениамина и негомислено прегръщаш. Ала, наситиха ли те безбройни нощи, пълни съцемерен грех, засемети ли те виното на чужда ласка, намерили ти това, що дириха години твоите премрежени очи? Не, далека е княза Бениамина, при тебе той не ще се върне. Аза, Теофила, живеха година, години в Гиникея на Бизанса, братя. Знама целия двореца и душата на двореца знама. Години живеех в Гиникея като роба и години веех ветрило от пера на полуни камилска птица. И много видех, и много чуха. О, аз видех как предадоха на смърт седмина велможи и чуха техните писъци зад завесата. Царицата се смееше лукаво и горда мъст лъскаше в очите й. Теофано знаеше как да отмъстява, но аз стоях зад нея нем и глух и слеп и безстрастно веех ветрилото. И друг път, през нощ, кога царят отиваше да се моли в обителта свети Константина, аз виждах как царицата прегръща знатници и снажни роби и тя не криеше от мене, защото мислеше, че съм медно изваяние. И после, когато те отпаднали си отиваха, тя неотолена играеше насаме със себе си и аз беях над нея ветрило и не виждах, и не чувах, и не говореха. Защото може ли да говори изваяние?
О, аз гледах безстрастно и студено, как тя съблица дреха под дреха и тежките одежди падаха на пъсрия кубер до леглото й, като едри люспи на гъвкава змия. И после тя смъкваше прозорните була, с които бе обвила кръщното си тело, и се възправяше пред голямо сребърно огледало и легаше по гръдта си и се извиваше по гърба си и триеше пълни бели бедра и като пантомимка изгъваше снагата си. А аз веях ветрилото и секаш всичко ставаше некъде далече и секаш до мене нищо не стигаше. И тя, неотолена още, тръпна и сластна, будеше от сън своите кадрици, съдръска ръка и милваше сама бедрата си и ласкаеше гръдта си и протегаше нагоре дълги бели ръце. Секаш зовеше прияпа да дойде и да я задоволи. Ала никой не идеше. И тя дигаше синята завеса и пускаше във своята горница Евтерпа танцувачката, която царицата завеше със своя мъж. И те се прегръщаха, неестествено се целуваха и се притискаха една до друга, влажни от страст, повилнели от похотливо безумие, луди от неотолено желание. И триеха телата си едно от друго и се сплитаха диво и неестествено, както се сплитат змии. И аз гледах нощите на техния лесбийски брак и веях студено ветрилото и ни една жила на лицето ми не мърдваше. И те се милваха и сплитаха са лебеди, маймуни, едри питомни змии и черни козли. О, в тази спална горница аз видях всички грехове, но в миговете, кога бесна страст вилнееше пред моя огаснал взор, аз клатех ветрилото, защото ръката ми бе станала махало, което не помни почивка. И после, кога царицата прати отрова на своя мъж, на кроткия Константин Багренородни, аз гледах трепета на лицето й, а тя не виде нищо, защото моето лице бе лице на изваяние. И кога тя прие своя нов любовник в стръмни обятия, аз клатех изново ветрилото. Аз видех всичко във двореца. Аз видех голите тела и голите души на всички, които минаха през спалнята на Теофано. И не отроних реч да кажа нещо. И само в деня, когато Никефор Фокас убиса меч Никета Странник, най-добрия си вожда, само тогава медното изваяние проговори. О, тогава аз фърлих ветрилото, изправих се пред царя и метежно го погледнах в очите. Ти си злодеец, казах аз гневно. Убийте го, извика царът. И варангите ми изведоха отвън, а царицата не даде. Защото аз всичко бех видел. И тя не искаше да ме изпусне. И на другия ден ме затвориха в тъмницата, там в преградието на изгубените. А тя идваше и даваше злато на тъмницарите да ме гледат добре. Ох, аз бех позорната съвест на престола. Аз бех гузната съвест на целия дворец. И те ме пуснаха след месец. Та можеха ли без мене?
и седеха седемте прокажени, сгърчени като змии в тръпки на болка и предричаха съсипни на царство и народ. А там, зад страшната стена, Бизанса гърмеше във слава и грех като разсънена тигрица, сетила люта жад за пресна кръв. Като опашка на кортал звънтеше гласът на гледуще безумие. От този ден, Теофиле, когато е пороган, изгониха от Преслав псетата на патриарха Дамиана и са камъните биха, за да не носиш смут. Пред мен е свет на горесната орес на царството. И проведех през пламъци неизречени тайни. Съня приятен зре Бога и Бизанса и Преслава. И скоро ще стане страшното. Не съм учил Теофиле от княза Бениамина, те написна съдбините. И чужд си останах на твоята дълбока мъдрост. Ала мъката ми разкри конеца на все опасни пътеки. Знама, че царицата не ще умре на царско ложе. Ех, толкова грех не склапе спокойно ничи очи. И толкова чужда кръв вика след нея. Знама, знама, но зло е. Не ще пресияме, не е лихословие това безумна царица. Ти отиваш при прорицателя от Кападокия да си купиш лъжовна отеха за два хиперпера. На кръстопътя, пред чертога на Исаурянина, Бояна магът е фърлил маслен клон. И ти го поемаш, косваш го до страстна гръд и възторжено минаваш натам. Ти много ще тъжиш, безумна царице, ти много ще тъжиш. А кога се върнеш в студени покои, Сабело ще отбележиш за деня си, защото е бил чест за тебе. А мъката отцетне, а горе стана сноп жестоки дни след този ден. Не ще ти стигне въглен да бележиш страдания на цял живот. Пред тебе вървят две канефори, да ти носят пергаментите, които ще му оставиш в къщата на двамината. А княза Бениамина не ще ги вземе, клета будници. Той ще стъпче твоите восъчни цветя и сенката му гордо ще изчезне зад пропилените на златния рог. Ти, премълняла, ще се върнеш и ще подириш пак цар на Афиона и тъмни часлова на кипърско вино. Суетна растуха, царица на Бизанса. Беззъби философи ще разнизват пред глухите ти уши трофеи на скъден стоицизъм. Скупци ще ти четат песните на къдрава Сафо и на горда Пиндара. Плишеви монаси ще ти раздипят нечути приказки за чудеса на свети Мамас и на свети Базилия Кападокиец. А ти друго желаеш, това, което никой не ще ти даде. Знама, ти желаеш да ти дадат ключовете на копнежа, тайните на стръмна любов и арканите на вечна младина.
Ти желаеш да не увисне никога твоята гръд, да не отпадне твоята похотлива мощ. Ти искаш вечно да бъдеш любена и никой да не смее да ти мине пътя. О, знам, ти скоро ще загинеш, защото делиш тайни, които правят човека или мага, или безумица. Седяха те, седем сина на погинало царство, седем изгнани пророци. И кълнеха пред вратите на златна Бизанса три царства, които им беха отнели живота. Изпомняха двамата гали времето, когато Константина бе предал на лъвове и леопарди в цирковите на Трабеза два славни вожда – Рагеза и Аскариха. Кръв на знатни гали капеше по песъка на мръсни амфитеатри, а мъст гореше в душата на велможите, че знатни византинци тъпчат свещената кръв на юнаците с златоковани сандали. Изпомняха двамата византинци, тъмниците на Отона, дето им изтръгнаха очите с сребърен олифанта, защото Бизанса ги бе прогонила като метежници и Отона жадуваше милостта на Романа да ги ослепи. А тримата българи, Теофила, Пресияма и Война, мълвеха скръбно за страшните подземия на големата тъмница сред Бизанса, дето седмина некога лежаха затворени и само трима излезоха оттам. Къде са другите? Не знае още никой. Негли делалитите на царския зандана знаят. Де са кучета, раздърпали телата на убитите? Изгонени позорно от родината, в Бизанса ги срещна нова мъст и след ужасния печат на кърваво коварство те разделиха бездомната орис на прокудени злосторци. И седеха сега седмината прокажени за нова вера, гонени от град на град. Седеха да тълмят съдбата на три народа и да кълнат участта на три царства. Аз дадох спирт и беладона на своята мама и разкри ми тя страшната орис на племената. Ала заменили са тайни? Телото ми е пропъстрено с знойни рани, а тежка кираса и остра фрамея тежеха некога върху мене. Безумие, като дълга змия съскаше некога конят ми в безчетни сражения, а ето ме сега опозорена. Царице, робите ти плачат пред вратите на града и разказват твоите страшни нощи на позор и безчисто. Като златни гвози и поцехала на сребна хетера, блестят дните ти по кървави пътеки на сласт. О, плаци по княза Бениамина, защото не сте прегърне ръграта ти, синът на разрушението. Алепсиаса, Антиохица, втренчено гледаше пред себе си там, дето се гъне прашен път към македонски теми и едва чето мълвеше. Кръв на врагове покри като порфира полето и дима на победна клада премреже очите. Гарвани летят по стъпките по победителя и страх изпълва празнините на разината душа. Никифоре, славни владетели на ромеи, анатолци и сирийци, до позор на тронлите доведе страста към погледа на една кръчмарка, носена на сребърна колесница, впрегната в бели бикове,
летеше към Бизанца императорът, а прегръкнали гърла викаха: Зито, Зито, ея Никефора, Зито, Зито. Скопиха се очите му, долнята му челюст увисна, по снагата му се разнесе знаен трепет и той бавно продума с глас, отихнал от ужаса. Тогава аз видех след мига на победата разпадена мълния по пътя на Никефор. Когато вечерта ние вързани стоехме зад стоповете на Хризотриклиния, аз съжалих за царя. Клета царска участ, роб да го жали. Кълна се в Валентиона на Хогетрея, съжалих го. Помня, моми отмреха са коралови бройници ритма и върху златните им харфи имаше гранки маслина. Помня, те пееха за деяния на прадите и разгласяха слова на сглъхнала победа. Но когато Ксения отрал са пълен глас за пестрашната песен, що бе чула от княза Бениамина? О, тогава аз видях тръпки по лицето на царя. Помня, са поглед я смери и не дочака края. О, лиха е всеки вожд по бранните полета, но във свещения дворец става плах и несръчен. Знам, знам това. Лек е мечът, а короната тежи. И Никефора не разбираше нищо от песента, но се боеше. И възстанаха пред мене тогава грядущите дни, мигове на мълния, която разсипва жалки развалини във пътя на своя стремежа. И видех тогава себе си и вас, седмина прокудени, които оплакват горчивата орис на света. А здрача просичаше небеса, тъплетеше тъмен крепа, осеян са бисер и златни маниста. И някаква голема жена са насълзени очи, притискаше до странна гръд земята и целуваше огромното кълбо, дето грех и мъка деляха власт над народа. И трептеха звездите като сълзи, готови да капнат. И един от галите са тъмен трепет на гласа, прореза мълчанието. Като сребърни мечове падаха думите, като сребърни мечове, внизани от съперници на двубой. А той клатеше глава и мълвеше: Знама, румеецо, тама, във всички бехме и разбрахме до един страха на царя, до безвласия старец из Колапа, сепне се нещо Маркомира и се усмихваше на Ксения. Радваше се от сърце старият гала, като слушаше песента на онези, които при залез на живота му беха разсипали лъци по стръмния път. Хламида, пропъстрена с сребърни пчели, покриваше стари плещи. Секира стискаше железната му ръка, а в очите му гореше жива радост. Ни, царю, не ще живееш дълго ти. Теофано, царя е покосила и ти не ще отминеш негличитъв. А само женска сласт царена не умъртвява. Огърлица от седем зълда кити сията на Литория. За седем брата има да мъсти той, а ти уби най-мили от тех. Медна гривна обвива десницата на Селфериха. Клетва е дал младежа да отплаща за сестра си, която братът и Бардаса изластива царското ложе на хиподрома през празниците на Бромалия. О, как зараства стара рана! О, как вика за мъст похитената чест! О,
Как зоват убийци разразените одежди на младата мама и кървавите й бедра на сила разтворени. Не ще оцелееш, Никефоре. Не ще оцелееш. Народът не е свикнал да гледа дълго един и същ цар. Уморява се взорът му, щом се мерка пред него едина и същ няколко години. О, страх ме е! Сребърна колесница те донесе тука. Мържа ви всета ще разкъса трупъти за чертога на Исуя Ерианина. И някоя ледна заран царе дворци ще сбират оглозгани кости, да ги пренесат в Хероона на Константина, за църквата Светия Апостоли. Развалениева преслава, развалени сред Бизанса, ще озари късно слънце и заедно ще плачете след нас, вие купно ще ридаете, синове на мъртви племена, синове на мъртви градове. Ала, не сте ви съжалят онези, които са дали клетва да рушат. Стръмни птици ще тракат, назъбени кълбуни покръвясали черепи. Бесилки ще скърцат вечер по хълмове и развалини, а кръв ще пълни чаши, отредени за радост и пир. Късно ще бъде, късно ще бъде. Нощ плахо пристъпваше и въдремка се унасяше Бизанса. Във мрак се тулиха дворци, църкви, градини, тъмници, а страст пурпурна пролазваше по жили на уморени воени. Моряци залитаха нетрезви край стените на престолния град, да дирят снага. Настъпваше безумен миг, часа на пирове разпътни, часа на позорно слизане из бездни. И Бизанса лежеше в нощта, като сластна хитера, издула ноздри, разцепила бедра. А седемте прокажени седеха пред гранитните стени и горчиви слова замираха от ранени съпотлива горест. Заспиваше Бизанса. И дъх на зрела гръд и влага на жадни устни се сплиташе с ледния говор на изгнаниците. Идеха развалените, идеше страшният съд на безимените, що звеха себе си синове на разрушението. И като горчив потир на изкус минаваше на тех позорна нощ, а те седеха пред железните двери на вечността, седемте изгонени пророци, които чакат с трепет да дойде младоженецът. Царица Ирена. Ръка на ваятел изкуса нека и сече върху плочата на гроба ми образ на пепелянка, която смучи очи на орел, тъй аз искам. И всеки минуваш да знае, че стои пред гробницата на царица Ирена, тъй аз искам. И всеки тугин да помни, че оброка на вечна мъст е тази гробница, дето спи пепелянката, тъй аз искам. И влезат ли в обител света Параскева и Ноци, да чествуват по светли празници памета на княз Бениамина, салити и църковни ектении, и промълвят ли, че той учил българите да не убиват, моята сенка ще се отдели за тъмни кипари си над гробницата и ще изрече съвластен глас. Те уби мене,
царицата на Преслава. Тя скоро издъхна, млада и силна. Погребаха я с велелепие на специално тържество. Погребаха Мираса Бизанса, защото името й бе Мария, но я назваха Ирена, че бе залог за мир с Ромей Венцилото и с Петра, Симеонова син и цар на българи и гърци. В тази гробница почива Ирена, царица българска, племенница на Базилевса Ромейски, Романа Лакапена, съпруга на Петра, цар български. На мермерна плоча бе всечено съдлето на ваята от това, а над словата изкусно се гърнеше пепелянка, обвила шия на орел и засмукала очите му. Изложена бе тази плоча, затурната на базалтова саркофага, в царските гробища на обител света Параскева, зад базиликата на Бориса Михаила до Преслава. Избираха се миряни и монаси въщеници да палят и да разливат елей за помена. И по задушница раздаваха пшеница и пееха упокойни песни, да се молеха за душата на една голема грешница, за царица Ирена. Но студен бе саркофагата и синкавият базал, донесен от масъра, мълчеше, да нямаше кой да разкрехне тайната на тази гробница. И никой не можеше разтълми, защо бе вдълбан там образа на змия и орела. Само тъмни кипари се вееха над гробницата като крила на прилеп и разнасяха наблизо и надалек словата на онази, която спеше мъртва в саркофага. Словата на царица Ирена. Като пъстрил чудо мина животът ми, та сама не мога да го повервам. Отдалека дойдоха аз, от града на Свети Теодора Студител, в една бедна и проста страна. Напуснах мъдрите тайни на свещения дворец заради Преслава, дето хората са сурови, да не знаят ни бисер на царска реч, ни златна тънкост на болярска клюка. Зад мене погаснаха завинаги златоцветните мозаики на Хризотриклиния, алмазните многосвещници на Халкея, сребровезаните покрови на профилния чертога, пропъстрена са бисери и самоцветните камъни по короните на Света София. Аз влезах в тесните тъмни ходове на ширна сграда, накитена с шарени дъски, пъстри кожи и високи стълбове от бук и дъб. Това ли бе Преславския дворец? Аз отидох при хора, които обличат одежди от кожа и мъкнат обувки, обковани с железо. Обичаше ме цара Петър, ала от дните на своето постисничество, на своето постничество не ръчи да дели са мене легло и моята царовна гиздост трябваше да отчудва несръчни боляри. Та нима по Петра дойдох в Преслава, аз, племеница на златокъдър румейски базилевса. Не беше тъй, истина мълвя, не беше тъй. Света Богородица Ходегетрея, прости моя смъртен грех, аз обикнах за свой позор едного от твоите монаси. Обикнах княза Бениамина, когото народът зве Бояна Магът.
Ала студено бе сърцето му, студено, като железен пръстен, на който приковават осъдени. Той презре моята снага на девица и във душата ми разпали пъклени огнища. Още младежа, сред великата магнаурска школа на Бизанса, дето са мене ведно учеше изкуството да се управлява народа, той презираше всички нас, а мъдрият Николай Мистика бе пред него като неокон дете и закопнех по него от тогава. А после тихите тържества на душата ми се смениха за кървав мор и смъртни стръпки. Такава бе моята любов. Политеста от сласна и стома криех по него тама, за дългите прозирни завеси на гинекея, та звех се плах взора стъпките му. Ела, ела! Но той не ми продума. Аз влагах в пергаментните му свитъци пера от пауна и гранки от лавър, защото се гордеех със зная на любовта си към него и раздиплях изпокоите на свещения дворец, лентиона на неговата пъстра слава. Но той ме не погледна. Той цяла нощ четеше законника на Юстиниана и тълмеше мъдрите страници на Атени и Рома. И са непознати меднолики сирийци бродеше низ предградията на Бизанса и водеше беседа с посланици на Тевтони и Гали, мъдруваше до късна през нощ с иноци и схемници. На едни предрицаше златна слава, а на други позорен заник. Но за мене дума не смени. Аз линеех по пожара на неговите черни очи, по пергаментната смуглост на лицето му, по свиления блесък на дългите му коси, по тръпното обятие на страшните ръце, които нощ ема вършат вълшебство по мрачния му глас, който често гърмеше с укор, а никога с страст. Познаната целувка на тънките му устни, които се не засмеха ни веднъж. Ала, той бе по-студен от мермерните стълпове на големата трапезна горница. Що исках аз, безумната, от него? Не бе ми дълго съдено горчиво щастие да пия. Умре наскоро Симеона, баща му, славният български базилевса, са дългите къдрави коси. И княза Бениамина остави златна Бизанса, за да отиде в преслава. Тежко се носила Симеонова корона, говореха български посланици. Корона на горда слава и на безчисли бранни подвизи. Не бил сръчен Петър в оправа и съда, та брат му наметнал мантия на царски съветник. Не чу се друго низ свещения дворец. Търговци казаха един на дена, че князът на дена обкривало и расо на монаха, но пак се мерекал низ двореца на преслава. И възрадва се старият Николай Мистика, да му писа послание, ала ответ не получи. Чух една же, че княза Бениамина дошъл във свещения дворец. Видели го да приказва с Никета странника и Базилия книгохранителя. Ала не посмеха да напусна гинекея, защото беха връстна мома и пазех нравите на царското семейство. Той си отиде, а пратеници дойдоха да говорят сватбата ми с българския цар. О, да по княза Бениамина отидох в преслава, дето не везат коприна и дамаска, ни са тънка ръка сглобяват мозаична стенописа, а орат земята и отглеждат пчели.
И ето моят смъртен грех. Назад трябваше да се върна, а останах. Царица Ирена намрази кръвно боя на мага. Намрази го за неговата строгост и суровост. Той вярваше в някакъв намръщен мършав бога, непознат на Бизанса, който прави хората девственици и ги учи да не убиват. Да можех бран да разпаля между Преслава и Бизанса. Да можех видео убит онзи, който учеше българите да не убиват. Да можех зърна телото на този десен съзърцател, който знае си чарове и вълховувания, да го зърнех мъртъв, носен на медна колесница. О, мое би било тогава. Като две знайни пепелянки ще се убият ръцете ми около шията му, устата ми ще изпият очите му в стръмна целувка. Той, мъртвец, ще потръпне от ужаса на пъклена страст и аз ще измърча с жестоки устни очите му. Двете му черни огнени очи, които свежда надолу, говори ли са жена? О! И молих тогава пъклените духове да ми помогнат. Призвах стари вълшебници копти от Масъра и Сирия, за да ни издъхне ромейката ни от мастена. И помогнаха ми. Душата ми вовеки ще се лута по мъртвите полета на преизподнята. Но моята мъст бе познана от симарни адски пламъци. Царица Ирена от мъсти. И притихват мрачни кипари си над гробницата, мътен шепот просъсква надалек и нищо се не разбира. Раздипля късна нощ кидари звездни и лумват кървави огньове по далечни хълмове и балкански чуки. Спи Преслава като стареца, облегнат от своя посех. Играят сенки зад крепостни стени и бойни кули, яйцат глухо по плоците железни стъпки на късни стражи. А тама, около гробницата, сноватничат стъпки на мъртва царица, която не знае никога мир. Но вестанията на позорна съвест се сливат в печалния шепот на мрасни кипари си. Ломят се възкъдни недомлъвки и нищо се не чува, ни разбира. Препламват кандила над гробници и кръстове в атамата и хиляди сенки на мъртви жени и мъже се тълпят под черни кипари си. Да чуят страшните слова на мрачна царска изповед сред нощ. Та, що каза още царицата? Не е спасрил летописец в пожълтелите страници на никоя хроника онова, що е станало отпосле. То още се не знае как е изпила пепелянката на гордия орел очите. Ала тъмниците на Нумера, мразните зандани, зидани от мермер и потънали в ледна вода, надвиснали като кървав змийски зев. Над златния рога шепнат страхотно жестоката участ на княза Бениамина. Кървава орис разсипа над Преслава една царица, за чудо и за приказа. Велможи народа са плах взора, зреха страшни деяния. Как гибел огнено цъфти над стария града и как рухват една по една крепостните кули. Как мрат хора наклада и във мразен задан за вера и небе. Как цар немощно чупи пръсти, а във царски покой се извива и съска стволоста змия.
столу за змия. И от една си вечер, кога гордата румейка се яви пред княз Бениамина, вечера на своята измамлива голота, а той е отласна със студените думи: иди си. От тогава царица Ирена го възненавиде. Право му беше пресбитер Еремия, кого народът беше попа Богомила. Право му беше. Не е завела никоя жена. Презрешли снагата, кръст те чака. Страста ли потъпчеш, мъртъв ще те видят. И отиде царицата при Георгия с Русобула, та се рече и топли ласки облада душата му. И от тази вечер тя често пращаше посланици за свещения дворец да разгласят скритом пред цар и велможи, що се мни и кроива преслава. А там, в престолния град на Петра, едничък Бояна магът сещаше това. Че помняше той как с хитра стъпица отнеха зезала на Константина Порфирородни. Разгласиха постъгди пред гради, че е недъгъв и безумец. Назваха плахия мъдрец, който в бисерна огърлица нижеше мъдростта на векове и народи. Помняше още как царско лукавство от престола на Бизанса пилееше злато и дара по метежници от пуснати тъмни цари. Бунтови да подигат и метежа да разпават из българска земя. А сетни страхливите вожди на коваре на метежа избегваха български меча, за да се довлекат до свещения двореца, де като в бездна пътъваше всеко злодейство, довлекат порфирни одежди и да подслаждат с измирско вино тучен царски хлеб. Помнеше и се боеше, ала в суе беха навети. В суе мълвеше на цара Петра да не доверя на царицата, която всичко носи в Бизанса, нито на Сурсобула, който е нейна десница и по нейно веление гори на костер Богомили и отравя праведници в подземните тъмници на Преслава, за да извика народа към вътрешна брана. Глуха бе цар Петър, глух към навети и здрава реч. Гъмжеше дворецът от църковни и недостойни отселници, напуснали пещера и постница за злато и царски хлеб. И успе царицата, отвори брана Бизанса на Преслава. Знаеше императорът, че България е слаба и хилава, царя я води. Завързо се брана люта и кървава, такава се не помнеше от коле. Поведени кефора в ока са гъсти по-чиста срещу българи, и безчет брани колесници литнаха към балкански проходи и теснини. Много брани коне на долски бикове, бронирани с мед и железо, много огненосни кораби, годни да изгорят с слаба искра цел вражи стана. Те идеха, много, безбройни и страшни. А цар Петър не искаше бран. Не била достойна бран за отцелник цар. Мълвеше се по предградия Преславски, че царът снима венец, та патриарха Дамияна са власт ще обенчае княз Бениамина. Тълпеха се во двореца и ноци, свещеници и клирици. Да обещава царя по-скоро да поеме схема, та да напусне града и престола за нетленна слава на оцелнически подвига.
Разгласиха боляри и слуги, че не сте царят брана са Бизанса, да ни оцерни пред славното име на Господа Иисуса, което пръвно византинци научили българите да тацат и песнословят. Мълвеше се, а те идеха, много, безбройни и страшни. Нощ тъмнееше, прокобно капеха едри звезди, а кипарисите над гробницата бееха още. Те бееха като преспиващ ветрец над гроба на една забравена жена, която е била царица некога. Те вещаеха, че всичко се мини и трона по трона рухва държави, а остава само нетленният лик на това, което човек е направил. А те разгласиха около връст в шепот скръбните слова на жестока изповеда, словата на онази, която спеше мъртва в саркофага, словата на царица Ирена. Аз малко живех, ала много греших, и не вервам пъкля на мъка да ми скупи греховете. Донесох брана в България, а бех дошла за мира, защото моето име е Ирена. Те идеха, много, безбройни и страшни. Те нахлуваха все навътре и навътре, а царът не излизаше от своя параклис и не смееше никой поведе войска срещу победителя на Сирия и Малта. Малва се разнесе, че княза Бениамина снема расо и покривало, за да препаше меча и да поеме шлем на главата си. Набрана искал да води българите. И чуха една вечер как свещеник Козма го ехидно пита: защо ставаш вожда на браници, когато сам мълвиш, че не трябва да се убива? Нападаш брана, а брана сега самина ще водиш. И възразва се здравно сърцето му, защото затуваха да видя как се ломи в жестока борба тази горда и велика душа. Да видя, ще ли понесе борбата и не ще ли размъти безумие духа му, кога потреба да смажа веленията на своя намръщен бога. Но не стана. Той твърдо и властно произнесе: змия говори през устата ви, скупци на дух и вера. Не помните ли, лицемерни видии, че онзи, който пръв изрече: не убивай, само уби египтянина, като виде, че притесняват народа му? Тежка ори се твори през тези дни в душата на народа ни. Та сега, когато велико присъждане тегне над народна участ и трябва да се предвари съмечи го на лукави румеи. Сега аз съм народа побеждам, а ти си стой при царя. Приспивай болната му съвест съвещания на хитроумство, но му спомни, че брата му отива на смърт вместо него. Той каза тъй и после се изгуби. И замечтах тогава да видя разсипани българските полчища, а вожда има мъртъва, съокървавена с нога, разрани одежда и спукан лоба. Да го видя вързано победна колесница на напет императора, влачена позорно по празните плочи на ширна Бизанса. И закупнех още,
да зърна плахо воинство, което в тревога лети като ято разпръснати птици, ни стеснини и усои, да открива своя позор, а вожда му пренена, изправен на хиподрома пред балдахина на великия Базилевс, облечена като скопец, който ще дели залък с псета и ще свива глава вечер в позорно легло при най-долните от стражата. Това аз исках. О, аз съзнаех силата Никифорова, която всели червена ужаса в сърца на араби. О, знаех коравото сърце и ловката десница на онзи, който бе дълги години стена на крепост между Бизанса и Въстока. И трепкаше празнично пред моя захласен взор мигът, кога княз Бениамина ще срещне императора и ще потръпне пред суровия погледа на горда властелина. И после съзърцавах големата червена бура на бранта. Плесъка на телени бичове, кървавото впиване на целисни жегли, стръмните куки, които порат рана в снага на червени коне, острите широки ножове, които прорязват жили на бикове, пияната злоба на огъня, жадната наслада на обнизано копие, лукавия съсък на отровна стрела, страшната победна мълния на безброен низ в гърмящи колесници. О, и плахите стражи пред двореца на Преслава, падащи мъртви след убийствената вест, разтичаните бледи велможи, отчаяната грозна молитва на мниси и свещеници, писъка на тръпни моми и мършави жени, дивия пожара на победата и гръмните зловещи празници на необуздани победители. О, страшна ще бъде маста на царица Ирена, за едного на цел народа ще отмъсти. Така съм мъстили само древни богове. Аз гледах гордия ден на своята сбъдната мечта, като кървав трендафил, поръсен са отрова. Смъчи ли некои измамливата миризма, ще погиня в спазми на люта наслада. Но се не сбъдна бесната мечта. Победител се върна княза Бениамина и събенци накитиха сребърната му колесница, а по пътя му старци моми натрупаха трендафила и гранки от дъб. А взорът му бе преведен надолу, и лицето му бе румено като на мома, като на мома. Не го видех мъртъва, и ни една клетва не зърнах сбъдната. Душата ми кипна, оброк на вечна връзда му пратих, пеплянка в съндъци от кобалтов камък, но той ми прати орлови криле. И един ден никой го не виде. Той бе затворен по моя тайна повеля в подземията на Нумера, в Бизанса. О, знама, срещни са етиопците на Йоанна Цимисхеса,
черните страшни палаци, които носят наслада на смърт. О, знама, дълбоки са занданите на номера и стона оттам не стига до света. Той падна най-сетне тама, отдето не сте види ни лъд, ни небе. И тама, ледът на мътни зелени води, ще смрази във мрака на талази кръвта му, а огнени клещи ще откъснат неговия мълчалив язика, червена като мълния. И нека, така ще бъде отмъстена царицата на преслава, така пепелянката ще спи очите на гордия орела. През една влажна, мъглива нощта, делати на цар Йоанна Цимисхеса одушиха в подземните тъмници на номера монаха, който бе водил некога най-славната българска брана. Одушиха Бояна Мага. Рано, през мократа и сива сутрина, Босфорът понесе телото му, за да го потопи във въртопа за цирийското пристанище. Никой не чу това. В Преслав гореха клади. В Бизанса гореше мъст. А царицата умре, без да чуя за смъртта на оногова, който славно живе и когото позорно убиха, както се убива животно. А в разрушената обител света Параскева, тогини палъмници гледаха саркофага от сивка в базалта, дивяха се на пепелянката, която пие очи на орела и питаха: тя е тази гробница? А непознат монаха отговаряше: тук почива царица Ирена, която уби най-великият от българите.